какво ще зарадва наша клиентка своето дете. След кратка консултация се спряхме на вълшебен 5D десен от мека материя Runforce 100% памук, подходящ за детска стая, който ще донесе усмивки, радост и цветно настроение на всяко дете. След като отмерихме и отрязахме необходимите дължини, преминаваме към следващия етап – ушиването. В Герсони работим с внимание до най-малкия детайл. Затова избираме точния цвят конец, който ще се слее перфектно с десена. А по желание на клиента добавихме и ципове към кълъвките и юрганската торба, за тяхно по-голямо удобство. Всяка част от комплекта ушиваме с внимание и грижа, точно както бихме го направили за нашето собствено семейство. А компромис при нас просто няма, защото когато правиш нещо с любов, трябва да го направиш както трябва. А след като сме готови, ни остава само да сгънем внимателно всяка част от комплекта, да го опаковаме и да поставим нашия етикет – символ на качество и грижа. Ако и ти искаш да изненадаш своето дете, свържи се с нас.